хора и добре дошли. Малко се забавих с започването на тази игра, за съжаление. Така, надявам се не съм изостанал много, я имам като е направила 4 фарм вече. Така. Да видим какво е положението. Отбора ни има някои доста култови шампиони. Така. Аз съм също Катарина на мид. Така. Фарма ще е труден тази игра. Имаме Грейв в джунгла, което е леко странно. Как изобщо не мога да фармя с лукс? Отвикнал съм. Зле, зле от към фарм. Но поне наваксахме леко експириенса на ката. Защото Катарина не смее много да се приближи до мен. Пуснахме възможността да отбележим убийство. Do it.
Тая карта е доста страхлива. Другия вариант е, че има някакъв connection проблем. Успява те убие, бе. Така. Ами, по ред на номерата. Тук си взимаме квот 3А. И един Pink Ward. Just for fun. Така, знам, че тук е сложен Pink Ward, но аз обичам да се подсигурявам, като си сложен един Pink Ward тук, защото този тук скоро ще го убият. Според мен няма да се задържи дълго. Пу, как не ми беше заредил ултимата. Ми беше заредил... Това е скат. Както я бях хванал. Две пет за нас, това е добре. Официално най-страхливата карта, срещу която някога съм играл.
Добре. Това беше шибано гъджа. Така. Имаме доста добра видимост и от двете страни на реката. Което е добре. Ей, взеха дракона ли? Бас. Това не е добре. Катата си е взела луден сехо вече. Трябва да сме внимава. Къде е, къде е катата? Тя. Като изобщо я няма никаква цяла игра. Отново се върна на мит.
Че зато я изгоних от Ленина. Не е, хубаво, не е лошо да взема да бутна тая кула. Фак! Като за сега няма никакви предмети все още, което е хубаво. Само 43 асист. Може би е време да отида да си подсиля предметите. Да е ли тази Тристана? 20 на 4 всъщност, какво ли се очудвам? То не може се нубовете да са от нашия отбор. Колко тях са живи? Това е опасно. Катата е направила 3 убийства. Все още обаче е само слуден ехо. Лардовете ни стоят.
Мощно къса беше това. Добре. Можете ли живи? Няма живи, дай да бутам. И толкова само. Някоя пе. А то не се ли излекува, басите пак? Не, не, това беше брутално. А, верно. Да се махаме, че тук си изхъбих сумати abilities без нужда. Умря ли посланата? Умря.
to it. Будь ойте беше това. Гъгъй, това беше една от безсмъртните игри, в които нямах нито едно убийство. Надявам се това клипче да ви е харесало и ако е така, да ви е харесало и ако е така, както винаги можем да дадете палец нагоре.